Здравейте, скъпи приятели! Днес искам да ви разкажа за една наша клиентка. Една история, която смятам, че ще бъде изключително полезна на много хора, които имат проблеми с дисковата херния и с дископатията. Преди една година ми се обади една дама, която работеше в банка. Тази дама изведнъж е получила страхотни болки, схващане, легнала си вечерта в кревата и на сутринта е блокирала до такава степен, че не е могла да стигне до тоалетната. И отишла е на лекар, направили са ядрено-магнитен резонанс и там лекарите са установили, че тази жена има не единична, а двойна дискова херния. Оттам нататък този, който вече е имал такъв проблем, си представя каква е ситуацията. Започва се едно ходене по лекари, едни кортикостероиди, биене на инжекции или пиене на лекарства, едно обездвижване за определен период от време. Това ти нарушава ритъма на живот. Оттам нататък вече започват и други тежки проблеми. Влизаш в болничен, не можеш да ходиш до тоалетна и да извършваш обичайните си дейности, влизаш в някакви сериозни депресии, защото реално дискова херния и дископатия много трудно минават. Казвам го, много трудно минават. Като човек, който над 10 години вече се занимаваме с хора, които имат проблеми с дискови херни, дисковата херния е най-трудно лечимото състояние, включително и дископатията. Защо се получава това нещо? Защото там има най-малко кръвоснабдяване и оросяване. И поради тази причина кръвта най-трудно достига до костите и ставите и най-трудно се лекува. Така, нашата клиентка започна едно ходене по мъките. То не бяха лекари, то не бяха лекарства, то не бяха пиявици, то не бяха кортикостероиди, то не бяха ходения по чакракчии. То какви ли не неща тази жена не ни разказа и ефектът й беше нулев. Когато тя ми се обади, искам да ви кажа, че тя беше тотално блокирала на креват. Жена на 40 години не можеше да стане и беше като баба на 95. Това е изключително голям проблем и при нея това се е получило от надухване от климатици. Изглежда малко смешно, но реално дискова херния може да се получи от надухване, може да се получи от вдигане на тежести, може да се получи от вдигане на тежки предмети, може да се получи изведнъж от тежък физически труд. А пък може и да се получи от много силно и рязко напълняване. Така че при тези ситуации се търси алтернатива. Започна приема тази дама на ставиксин. Пи го близо 6 месеца, за да може тази жена да започне работа, да се върне към нормалния си ритъм на живот и да се възстанови. Искам да ви кажа, че след тези 6 месеца, в които тя пиеше не 3 пъти по 40 капки ставиксин, а 5 пъти по 40 и мазане на обезболяващия гел, още на втория ден тя вече беше супер добре. Но тъй като знаем, че дискова херния и дископатия много трудно се лекуват, няма как за 2 дена или за седмица някой да се възстанови от такова сериозно заболяване. Така, минаха се 6 месеца, дамата вече е възстановена, даже е забравила, че има проблем с дисковата херния и с дископатията. Обажда ни се вече доста рядко, само когато е кофти времето, когато е дъждовно или през зимния период, през есенно-зимния или през пролетния период, когато има проблеми тъй като времето и костите са взаимно свързани и при лошото време костно-ставните заболявания се обострят. Тогава тя си го приема профилактично, защото реално всеки, който има дискова херния, няма възстановяване окончателно. Колкото и да се говори, каквото и да се каже, искам да ви кажа, че единственото нещо, което може да се постигне реално, е облегчаване и нерецидивиране на самото състояние в по-тежки етапи и сфери. Затова приема на ставиксин, колкото и странно да е, капки, нали? Аз приемам капки, как приемам капки, как лекуват капки.
Скъпи мои приятели, капките лекуват наистина проблеми с костно-ставния апарат, но трябва да се приемат минимум 3 месеца и всеки, който е послушал нашия съвет, е стигнал до добър здравословен статус и се е възстановил, така че да може да си върши задълженията, да се чувства добре и да бъде щастлив в живота, да не ходи по лекари, по операции, да дава безумно луди пари и в крайна сметка да не получи това, което трябва да получи. Затова моят личен съвет е всеки, който тръгне да се занимава с лечение с Тавиксин, задължително да си направи така сметката, че да го приема поне 3 месеца. Ние обичаме нашите клиенти, поради тази причина винаги правим някакви промоции, които са 3 или 4 опаковки, които са достатъчни за 3-месечно лечение. Който каже, че кости и стави се лекуват за 1-2 седмици, да знаете, че този човек просто ви лъже и ви взима парите. Такова нещо не съществува. И след това искам да ви кажа, че задължително след като си възстановите костите и ставите, задължително трябва да направите рехабилитация. Какво ще рече това? Да започнете да правите упражнения, да отидете на плуване, за да можете да си стабилизирате костно-ставния апарат и да продължите, разбира се, да приемате Ставиксин, за да може наистина той да ви възстанови организма до толкова, доколкото организма ви го позволява. Ако имате някакви въпроси под това видео, можете да се обадите, да обсъдиме вашето здравословно състояние и да намерим най-правилното лечение. Благодаря ви много, прекрасен усмихнат ден ви желая и най-вече бъдете здрави. До скоро!